те не знаят през какво съм минал и колко пъти на косъм не съм загинал, колко пъти не съм превъртял, а колко превъртели съм видял. Брат ми, само аз си знам какво е да си там, какво е да си сам, и затова ся въобще не ме ебе. А пък и вече имам дете. Гледам предимно за него да мисля, гледам мръсното си минало да изчистя. Старая се вече да съм друг, отговорен баща и любящ съпруг. Сега само за тях намирам време, абсолютно за нищо друго не ми дреме. Вафлата на бате коце, искам аз да я изям. Това моите ли?